Александър Везенков отново ще играе под ръководството на Йоргос Барцокас в гръцкия Грант. След един сезон при кралете, крилото първоначално подписа с друг отбор от NBA – Торонто Раптърс, но след това по желание на българина контрактът бе разтрогнат. Олимпиакос представи Везенков с номер 14, същият, който носеше и при първия си престой в Пирея. Мислех до края дали искам втори шанс в NBA и дали мога да го направя по-добре. Моето мото е, че не всичко е за всеки. Не винаги си пасваме, навсякъде и психологически. И като спортист тук е по-добре за мен. Искам да благодаря на Раптър, защото те разбраха моите желания. Липсва ми титла от Евролигата. За това съм тук, за да се борим за това. Това е моят дом. Ние сме семейство и това е важното. Според гръцките медии, новият договор ще осигури на Везенков 18 милиона и половина евро за целия 5-годишен период, а с бонусите сумата може да се увеличи с още 2 милиона. Като това ще го направи един от най-скъпоплатените баскетболисти в Европа. За 5 години в Олимпиакос Везенков си извоюва ролята на лидер. С червено-белите българинът игра финал в Евролигата, бе избран за най-полезен играч на редовния сезон в турнира и 2 пъти си заслужи място в идеалната петица. В Гърция с екипа на Олимпиакос спечели 2 шампионски титли, 2 купи и 1 суперкупа. За Сакраменто Кингс Везенков изигра 42 срещи, в които записа средни стойности на мач от 5,4 точки и 2,3 борби.